Здравейте, аз съм Нури. В този клип ще правя пародия, или в смисъл не пародия, просто аз ще пея Фики Бум. Знаем, че ще се изложа, който го казва, но защо да не опитам, като искам? Защо да се опитам? Както ще е бум, но знам и не искам да има такива тъпи коментари, какво се правиш, а може да пееш, защото аз това не го правя да се, в смисъл да го кажа, да се пародията да стане като истинска пародия, просто ще изпеята и за кеф. Хем да видите как излагация ще направя. И забравя да кажа, че той ще излагация на Фики Бум. Няма да я знам, не я знам. И ще прави излагация. Тъй, че няма да се старая да пея, ще прави излагация. И нека да почваме. И пак повтарям, че няма да е. Няма и ще се излагам нарочно. Излагацията започва. На който ме хареса как се излагам, да не пали с нагоре, моля ви. Може да го пълси гледате. Ще ви го пускам. Почвам. Бум-ле-ле-ле, ето я. Бум-ле-ле-ле, вижте я. Матка без нищо кивленско. Най-после нещо истинско. Бум-ле-ле-ле. Като само народ купувата, толкова всичко, секси леле, сладка леле, аз ти трябвам с мен поводайте, само тебе виждам, искам само тебе, не разгонявайте маски покрай мене, знам, че ме иска, взимай ме, твоето момче сам имай ме, бум-ле-ле, ето я, бум-ле-ле, вижте я, маска без нищо, кифленско, най-после нещо истинско. В следващите клипове мога и да снимам себе си как и те и мен да се вижда. Ще правя нещо като пародия. И този клип отново ще е с Кристиан. Да, знам, че някой не го харесват, ама... Почти никой. Но... трябва. И почвам. Бум-ле-ле, класна си. Бум-ле-ле, супер си. Знам, че ме искаш, взимай ме. Твоето момче имай ме. Бум-ле-ле, класна си. Бум-ле-ле, супер си. Знам, че ме искаш, взимай ме. Твоето момче имай ме. Ако така няма да те пусна. Толкова си скъпа. Секси леле, сладка леле. Аз ти трябвам с мен повече. Само тебе виждам, искам само тебе. Не разгонените маски покрай мен. Знам, че ме искаш, взимай ме. Твоето момче имай ме. Бум-ле-ле, ето я. Бум-ле-ле, вижте я. Най-после нещо истинско. Най-подходящото време. Да ги пуснеш кусите по мене. Да пресключиш от тиха на луда. И тотално побъркам да бъда. Няма да ти пусна. Толкова си. Секси леле и сладка леди. Аз ти трябвам с мен повече.
хората не са отиде. Не разгонете маски покрай мен. Знам, че ме искаш, взимай ме. Твоето момче са. Взимай ме. Също знам, на Фики му знам всички песни. Искам да ви пусна още една негова и ще я изпея и... Но ме кефът на Фики песните. Джаля ще пусна и ще я изпея. И пак ще излагат сега. И не знам дали ви харесва това, но почва. Само на тази излезлата, пак излезла от надолкана, парадокана, в десятката, първа тяло, чуки, на тази малката, по пазалката, ще ме пуснеш, не може, ама надали, аз съм партизан, си газар, но мене пазар. Джале, искам те, джале, влюбих се, джале, искам те, олеле, изгубих се, Спах ли се или не спах? С друга ли железен дав? Защо си ми в бип? Не те познах, да нямаш към, защото джалака бука, джалака бука, джалака бука, джалака бука, джалака бука, джалака бука, трупа, Джале, искам те, джале, влюбих се, джале, взимам те, оле, изгубих се, джале. Джале, очень красиво ловчета. Джале. Шоколад. Джале. И следващия клип ще е на песента на Азис, Хабиби, която ще я кача след малко. И пак ще излагам на Хабиби. На всички песни, които пее, ще се излагам. Това оказвам. Това беше всичко от този клип. И какво да кажа друго? Чао!